По-интересно обаче мисля, че ще бъде за зрителите, тъй като виждаме, че тези хора като Бебо Халваджиян, те са абсолютно необезпокоявани, те се вихрят във Фейсбук, както намерят за добре, без абсолютно никой да ги притесни, да ги докладва, да ги провери. Те нападаха министър-председателя, никой нищо не им направи. Те и във Фейсбук какво пишели? Да. Те нападнаха колата на министър-председателя пред Народното събрание, блъскаха, искаха да я обърнат, никой нищо не направи. Ти за Фейсбук какво абсолютно необезпокоявано. Но ми се иска да покажем какво прави протестна мрежа с хора, които не са на мнението на протестна мрежа. Има една страница във Фейсбук, която се казва Клета майка България. Това е много любопитна страница, в която оператори, журналисти от други медии, казионни медии. BTV Нова, кажи ги? Това са казионните медии в България. БНТ, BTV Нова и други медии има те, заедно с някои бивши политици и настоящи, са вътре в тази затворена група от 1000 души. И протестна мрежа. И протестна мрежа. Те там са заедно и си обменят някаква информация, забавляват се на чужд гръб. И какво пише в тази страница? В тази страница аз, за съжаление, не мога да видя много какво пише, тъй като просто не съм в нея, но при мен изтече много интересна информация. Аз си бях направила една снимка с плакат против НАТО, тъй като бях на протест против НАТО и не одобрявам позицията на България в момента и политиката, която България води. Съответно, бях с следния плакат. Моля да покажем 21 номер. Да, това е оригиналната снимка, която аз качих на профилна снимка във Фейсбук. Само един ден по-късно обаче, вече на тази снимка от Клета майка България бяха направили колаж. Те вместо да се стремят към конструктивен разговор, към спор, да видят моята позиция, да изкажат тяхната, да се получи някакъв диалог, конструктивен спор, да речем, те направиха просто това. Нека видим номер 22. Ето това направиха протестна мрежа с моята снимка. По абсолютно махленски начин, когато нямаш доводи за обратното, действаш просто по махленски начин. Да, начало, че са простаци. И може да покажем и 23, ти искаш диалог, да има диалог, трябва да има аргументи, а те са просто момчета. Това е просто върха на селянията и простащината, като те не се съобразяват, че близките и роднините на този човек най-вероятно ще видят тази снимка. Аз даже много разбира тук. То е неграмотно написано. Върху което е. За мен това е простащина, защото липсата на аргументи това е последното нещо. Тук става дума за агресивност. Тук ние виждаме тук това е направено от анонимен. Не е ясно. Може да е същия този Бобо ли? Бебо. С няколко души са ги правили. Това е много интересно. Бебо какво е това? Имо. Бебо му е име. Бебо Халваджиян. Така се казва. Добре, хубаво. Не му знам цялото име, но това му е Фейсбук. Възможното Бебе или Бебо може и то да направи този колаж. Но ние виждаме, тук не сме сигурни, не знаем автора на просташкия колаж. Въпросът е, че знаем какво показва в това, което видяхме вече. Значи видяхме агресивност, видяхме склонност към насилие, склонност към садизъм включително. Аз съм много разтревожен за психическото здраве на това момче, но виждаме, че това са агресивни хора всъщност. Те не са хора на аргумент, те не са хора на диалога, айде да седнем сега да спорим, България трябва да бъде в НАТО и защо, или как и така нататък. Ти това искаш. Да, те под претекст, че се борят за демократична държава, всъщност налагат абсолютни фашистки методи. Това е абсолютен разраз с демокрацията, както и да го погледнеш просто. Ако някой има илюзията, че САЩ е демократична държава, значи той е изключително глупав човек или просто е спал последните няколко века. Или не е учил в много български. Също така. Или е преподавател в много български, което едно и също. Хубаво, значи разходихме се във Фейсбук, видяхме соросоидите и тяхното гнездо. Да. Ти си в едно много сериозно гнездо на соросоиди. От всякъде.